Поста хора, аз съм ЦКТ HD и днес ни дават наградите от Food Champions-а и да видим ще успея ли да отворя днеска някой добър футболист или както винаги няма да имам късмет и нищо няма да ми се падне. Виждате, стигнах до голд 1, 45 000 ще ми влезнат добре. Един Rare Gold пак и два Rare Mega пака, които не са изобщо лоши пакети, но да видим дали късмета днеска е с мен. Виктор също така ще го чувате. Така, ще започваме с Rare Gold пака. Първи пакет няма да е локалт, няма и да е Big Flare както винаги. Кой е това? Кой е това, брат? То 81. Това пич за първи път го чувам. Първият пакет няма да го коментираме. Добре, втори пакет. Ще отварям, кой ще отварям? Ето, Rare Mega Pack. Отново няма локаут, отново няма Big Flare. Даже това ми е и... Това даже го имам и в клуба. О, леле майко. Отново, както винаги, тъпата игра ще ме пребе. Така че няма какво да коментирам. Гледай бе, това ми се падна в предишния пакет бе, човек. Предишния пакет го куиксел, го взех кубато. Пати, смешната работа. И последен пакет. Оф. Не бе. Биг флер. Кой е това? Караско. 80, колко е? 4. Е, добре. Караско, колко е? Той сигурно е 5-6к. И Патис, Патрис е врал в това, в Марсилия. Некой друг, какъв е тоя? Някакъв то пиче с 90 пейс. Това трябва да е поне някакви пари. Ето го, 5к от силвърка, 4. Е, 4. Абе, да вява майката, бе. Оф, ле. И то ли е толкова, и то е 200 парички, бата. Нещо друго. Не. Еми това е. Какво просто да ми се падне? Аз направо ми умразна. Ако ми го сторне в клуба, принципно ще е добре. Така, евра. Това евра е такъв бе, брат. Не има ли някакви 2к? Да бе, 1800. Ай, нека седи в клуба. Чай са. Какво беше? Сенто клуб. Я го видим Караско. Това е новата форма на Караско. 20к, да бе. 13, да бе. Пускам го за 9800, значи изкарахме некъде към 12к. Като сметне и Quicksale, който Quicksale имах там, някакъв пичага и го е продал сега Караско. Е добре, от това Food Champions избихме 60к някъде. 62-3. Оф, леле. Еми, пичо е, какво ви кажа, това ще е всичко от този клип. За пореден път нищо не ми се пада, не знам просто вече какво да направя, мръзнам и надявах се нещо да, понеже искам да направя този отбор, сега ще ви го покажа. Искам да си довърша английския, започнал съм го. А не, чакай, това ми е този другия. Съжалявам, не този. Ето, исках да го довърша с тия пари, ще мога купа Марсиало и Руни. Ама с другите трима пари няма да имам. Така че се надявах нещо ми се падне, но нищо. Това ще е всичко от този клип. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, също може да се абонирате. От мен, чао.